Ако някой каже, отворете учебниците на страница 34, какъв ли е по професия? Учител, звероукротител, тестър на водни парзалки. 3, 2, 1. Ако някой каже, раздвижете пръстите си леко и продължете. Кой може да е той? Учител по пиано, маникюрист, треньор по бокс. Всеки лайк помага на канала ми. 3, 2, 1. Ако някой каже, представете си, че сте птица, каква може да е професията му? Полицай, стюардеса, психолог. И как ви кара да се чувствате това време, което тече? 3, 2, 1. А последният въпрос е специално за всички, които вече са ме сабскрайбнали. Ако някой каже, това тракане не е на добре и ще ви се обадя, когато е готово. Какъв е? Барабанист, автомонтьор, зъболекар. Жирафчета, кой е верният отговор?